Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, на 19 януари в зала номер 3 на НДК по време на провеждането на 8-та редовна национална конференция на Движението за права и свободи пред очите на 1400 делегати и гости и пред стотици хиляди български граждани, които наблюдаваха висшия форум на ДПС по телевизионния и интернет ефир, се направи опит за ритуално, показно, политическо убийство на дългогодишния лидер на Движението за права и свободи, господин Ахмед Доган. Припомням, че покушението бе извършено на 5 метра от очите на изключително високи гости от Европа, председатели на Либералния интернационал, господин Ханс Ван Бален, господин Греъм Уотсън също бе гост на форума. На форума присъстваха и десетки посланници и други гости от страната и чужбина. Уважаеми госпожи и господа, зрялото политическо мислене предполага покушението да се осмисли като посегателство не срещу един лидер, а срещу демокрацията като висша ценност. От тази гледна точка, от името на Движението за права и свободи, благодаря на всички партии, които категорично осъдиха политическото покушение. Още по-силна е нашата благодарност към всички български граждани, които се разграничиха от опита за политическо убийство. Същевременно, Движението за права и свободи се разграничава от опита да се разместят позициите на нападателя и жертвата. Настояваме действията на делегатите на 8-та национална конференция да се осмислят в рамките на член 12, 12А, Б и член 13 от Наказателния кодекс, защото бяха действия за обезвреждане на един потенциален убиец, който освен пистолет носеше в себе си и две хладни оръжия. Уважаеми госпожи и господа, за нас особено неприемлив е опитът да се героизира един потенциален убиец. Призоваваме всички основни партии, и парламентарни, и извънпарламентарни, да не допускат дори косвено поощряване на агресията срещу политическото различие. Под косвено поощряване разбираме недостатъчно категоричното разграничаване от действията на въпросния Октай Ени Мехмедов. Животът на един политически лидер, животът на един политик, животът на който и да е български гражданин, не може да бъде разменна монета за 5-те минути слава, за които мечтае един или друг потенциален убиец. Определяме като несъстоятелни опитите политическото покушение да се представи като вътрешно етнически проблем предвид на религиозната принадлежност на нападателя. Припомняме, че израелският премиер Ицхак Рабин бе убит преди години заради политиката си на толерантност към палестинското движение и към други арабски лидери и държави. Той бе убит от един краен екстремист, именно от еврейски произход, Игал Амир. Примерът е достатъчно категоричен. Смятаме го и за самодостатъчен. В този смисъл, нито етническата принадлежност на нападателя, нито криминалното му минало са основание да се подмени толкова бързо
основната квалификация на деянието – опит за политическо убийство. Сега сме свидетели на разследване на съвършенно различна хипотеза – хулиганство и заплаха за убийство. Поставяме и от трибуната на Народното събрание този въпрос, защото именно подмяната на квалификацията на деянието създаде огромното напрежение, на което сме свидетели. Създаде предпоставките за героизирането на един потенциален убиец. Обръщам внимание, че докато обвинението срещу него беше опит за убийство, българското общество беше достатъчно солидарно в оценката си за деянието и се разграничаваше от това деяние. Някой обаче прибързано подмени основната теза с хулиганство. Да, точно така е, колега, и в момента репликата ви точно на народен представител от ГЕРБ издава първо причината, поради която взех думата от името на Движението за права и свободи. Защото нямаме право точно на този цинизъм да оправдаваме действията на един потенциален убиец. Нямаме това политическо право. Това няма нищо общо с разбирането ни за политическата отговорност. И тази подменена теза не може да бъде обслужвана от квазиекспертизи, с които доказваме, че едва ли не той е използвал една играчка, за да заплаши някого. Точно това внушение отключи агресията в българското общество. Точно тази подменена теза отключва едни симпатии към потенциалния убиец, която тенденция се възприема от истинските демократи в България. Не само членове и симпатизанти на Движението за права и свободи, като гавра, като политически цинизъм. Затова настояваме да се направят нови експертизи. И за оръжието, и за боеприпасите. Защото един експеримент, на който станаха свидетели стотици хиляди български граждани, нека го кажа по канал 3, показа ясно, че това оръжие може да убива от упор. Точно от упор бе произведен изстрела срещу господин Доган. Съжалявам, уважаеми госпожи и господа, разбирам емоцията ви, разбирам, че тази теза е неприятна и наистина е срамно петно и върху международния образ на България. Ние сме не по-малко загрижени. Искаме това срамно петно да бъде изтрито. Но, уважаеми колеги, включително от управляващата партия, нека точно тук да постигнем съгласие, че това петно ще се изтрие не с скриване на истината, не с удобни експертизи, които да обслужат подменени тези, а с разкриването на цялата истина до намирането на политическия поръчител. Това ще ни прояви пред света като мъдри и зрели политици. Всичко останало ще продължава да ерозира легитимността на България като член на Европейския съюз и ще продължава да поставя под съмнение върховенство на закона и свободата. Тема, по която по предложение на господин Ги Верховщад предстоят дебати в Европейския парламент. Ние сме най-заинтересовани експертизата за годността на оръжието и разследването
да се осъществява със съучастието на европейските институции, защото само истината ще подобри международния образ на България. В заключение, въпреки провокациите, призовавам всички членове и симпатизанти на Движението за права и свободи към зрялост, към мъдрост, към спокойствие и да не се поддават на провокациите, които тези дни се подготвят от определени тъмни среди, които, убедени сме, стоят и зад покушението срещу господин Доган. Нашите членове и симпатизанти ще издържат поредния изпит на толерантност, мъдрост и политическа зрялост. Вярваме им. Благодаря.